Часа е около 7:30. Пътуваме към Враца за Ендуро Враца. Не е спирал да вали от 15 часа. Тези, които отидаха вчера там, казаха, че тата мата и кал в устата, няма каране. Пия най-гадното капучино от бензиностанция и отиваме да си правим кефа. Врачански склон, баца. Поч до откат. От местопрестъплението Враца пристигнахме. Майничките и тези тука. И е то спящия красавец. Ето, виждате какво му заварва. Good morning, my neighbors! То прилеп, къде са го закачили тук във Враца? Какво става, бе? Много приятно такова, човек. След вчерашния ден. Здравейте, предаваме на живо от Враца. Враца? Почерпим. Заповядайте. О, направо в къмпинга влизам. Бананче? О, да, банана. С банана искам да ми тръгне деня. Е така, да знам какво ме чака цял ден. Врачанския банан. Времето е чудесно. Направо е типичен летен врачански ден. Мога да снимаш. Се запътваме към Бочковците. Добро утро, е! Остави, палавници! Мамата. Какво правите тук, бе? Вчера бури. Още не сте дошли и почте я чупите. Това трябва да се помисля. Момчето има да оправя сметки, ето как се оправят сметки, дами и господа. Веган кросфитър и да се знае. Ама това е часовник, Watch time, baby. Хората такива документи подписват само по сватбите. Джанджи са жени за боча. Да, освобождавам от отговорност организаторите. Ако са прекина, аз съм си виновен. В добро и лошо, в кал и слънце, В името на боча. и хлъзгави камъни и корени до откат. И тук, където въобще няма наклон. На боча да се помоли. Град. Ето. На сватбата не, ама тук ще се подпише. Нека бъде боч. Искаш ли чай? Много благодаря. Нали сте виждали снега как чисти обувки? Да. Той сняг. Домашен мед. Чакаме да спре да вали. Сноуборд панталона. Го зариям в сняг, топи се. Чай. Изваждам го По състезание караме само колева. в Да. сняг. Биче ми доволно количество еляк. Накара най-много като бъде. Да не си мисли, че се мъчим нещо. Само да не предупреждаваме. Дори в петък си решихме да караме малко. Да видим какво става. Ще го бъде ли, нема ли? Ще го бъде. Цял ден вали. Тук сме от сутринта, сега е след обяд. Цял ден вали, таман от Сабали. Таман от Сабали, ще се мъчим да караме. Казаха, че не става, обаче Греело слънце. греело слънце. Да, горе лято. Условията са близки до морските. Направо си е море. Като на морето е малко по-хубаво. Айде. Йооо! Машинко! Бате пръска! Давай! Лайче? Кал мал. Драма. Ядем кал. Всичко е супер. Малко е валял. Не, въобще. Врачанските Алпи! Знаете, тук е!
Пръсканка. Лудница. Еми, това е за ден едно. Направихме Бистрец Ню Йорк. Много яко, не е спирал да вали цял ден. Сега остава партито. Сцепление има много, плъзга се точно толкова колко трябва да бъде и утре ще е мега екшън. Така че ден едно, финал.